Нека да започнем и последната лекция за днес, която няма да е лекция, както казахме, ще бъде практика. Но преди това искам да ви кажа за Пламен Ангелов и за тяхната мисия на хора от народа. Поканихме го, защото преди няколко месеца изгледах едно негово видео, в което той с ентусиазъм обясняваше за общността и за България. Как в България трябва да върнем българите и как, за да ги върнем, трябва да им дадем нещо. И неговата мисия и цел е да даде работа на хората, които призовават да се върнат, за да не останат те излъгани от това, което ще заварят в България. Неговата мисия е да върне българите и българското, за да можем ние да се радваме на български суверенитет, който е насочен не само към храната, защото те отглеждат и произвеждат чиста храна и са привърженици на идеята и мисията, че ние можем да създаваме и да се издържаме от това, което имаме на нашата земя. Защото нашата земя е богата, тя има всичко. Ние, българите, сме за мен в рая. И за това го бяхме поканили да дойде той лично да сподели с всеки за тази мисия. Те имат верига магазини, отворени само с български продукти, като те стимулират българския роден производител, малкия производител, който му е трудно достъпно да стигне до голямата верига и до масовия потребител. Козлодуй е един град, в който мога да кажа, че имаме възможности. И исках да го поканя, за да види и нашата общност, че такива магазини има, защото познавам хора, които вярват в това нещо, които също произвеждат сами храната си и можем да създадем общност, можем да създадем здраве, можем да създадем работа, може да създадем условия и всичко зависи от нас. Ние сме творци и го поканихме, за да станем сътворци на тяхната мисия. Толкова от мен. Сега ще поканя при мен да дойде нашия следващ лектор Ивона, която е йога инструктор. Тя ще се представи по-добре. Тя ме впечатли с ентусиазма си, с смелостта си и с надеждата да запали както Коко и Ива и да покаже на хората, че можем да бъдем здрави и от мястото си, да бъдем гъвкави и отворени към идеите, да не се затваряме за това, че като чуем йога е нещо недостъпно, но мисля, че тя по-добре ще се справи с това да ви го представи. Благодаря ти, Мария. Здравейте, казвам се Ивона. Ще има малко разказ преди да започнем с движенческата практика. Когато казвам йога, често имаме в главата си снимка на един шпагат или стойка на ръце или някаква супер гъвкава поза, в която не сме сигурни въобще дали има кокали. Това няма да е йогата днес и това искам да ви приканя да не е йогата като цяло. Вметваме за тези, които не са се интересували от йога, че той е философия и начин на живот. Вече движенческата практика е нещо, което от Запада си взимаме и започваме да си правиме пари от него с клинчетата и йога студията. На тема движенческа практика в йога, днес искам да ви поканя да обмислим по какъв начин си движим тялото. Защото често чувам, например, онзи ден дойде един електричар да оправи ни кабели в къщи и човек му беше не повече на 53 години. Му беше много трудно да клекне, защото го боляха коленете. И познавам страшно много хора над 30 дори, които вече имат операции на таз, коляно, лакът, рамо. А всъщност тези неща в много от случаите са предотвратими с много малко внимание и постоянни грижи. Когато чуем да се движим и да си поддържаме тялото, отново изпадаме в екстремности. Представяме си фитнес, културизъм, вдигане на щанги, правене на шпагати. Първо, не всеки го иска. Второ, не всеки може да си го позволи. Аз съм млада майка, имам бебе на 7 месеца вкъщи, паралелно работя онлайн, опитвам се да се развивам като йога инструктор
и държа да си спя 8 часа на сън. И въпреки това, доказвам на себе си и сега ще ви докажа на вас, че можем да поддържаме тонус, без да изпадаме в екстремности или да си мислим, това не е за мен. Защото ние, ако имаме тяло, за да сте стигнали до тук, значи можете да го движите това тяло. Днес практиката ще е супер семпла. Има един елемент, в който даже си притеснявам, че може да ви е скучна, защото няма да е толкова разгръщаща, но искам да ви поканя да забележите как можете да движите тялото и това като се натрупа всеки ден малко по малко. Даже няма нужда да е всеки ден, през ден малко по малко, реално започва да се, не знам дали може да се регенерира, но да се отпуска. Както вече споменах, всички операции, болки и стаи в тялото, контузии, често в повечето случаи са в ставите. Докато фитнеса помпа мускули, а йогата разтяга мускули, класическата западната йога, т.е. разтяга мускули, много малко обръщаме внимание на ставите. А те си продължават да си правят пари с подмяна на капачки, на връзки, коляни и така нататък. Днешната практика ще е движение на ставите. Ще има елемент разтягане, защото сега нищо не съществува от само себе си, всичко е свързано, но ще ви поканя да раздвижим ставите. И факта, че го правим в една зала за театър, за концерти, надявам се да ви вдъхнови да си мислите, че може да го правите докато си пиете кафето, гледате телевизия, чакате пералнята. Нещата наистина са много по-прости, отколкото си мислим, че са. Затова ще ви поканя да си справите и ще тренираме от това място, на което сте седнали. Може да си направите малко пространство с другарчето. Който иска също, нали, може да отиде в тези коридорчета. И ще започнем с стъпалата. Отваряме стъпалата на широчината на таза. Ако обувките са ви малко неудобни, мога да ви поканя да си ги забуете и после да си изперете чорапите. Ще е много интересно. Ако можете да затворете очи или гледате към земята и започнете да изпращате тежестта във външната страна на стъпалото. Няма нужда да е толкова далеч, аз ще ги пресилвам движенията, за да можете да ги разберете. Вие правите доколкото ви е удобно, връщате в център и идвате на вътрешната страна на стъпалото. Реално, и така продължаваме малко по малко. Реално глезена и стъпалото има капацитет да върви в тези посоки, но много рядко ни се случва да го правим. Задръжте за малко навън и задръжте малко навътре. Хубаво натиснете под палеца. Там ни е много силен баланс. Връщаме в център и сега ще се люлеем на пети и на пръсти. Подпрете се някъде, докато си тествате баланса. Идваме на пръсти и отново използваме палеца, не малкото пръстче. Той е по-голям да подкрепи. И вече дигаме пръсти, доколкото можем. Там доста по-труден баланс. Вдигаме се на пръсти и на пети. И сега можем ли да се задържим на пръсти? Има ли този баланс и капацитет, както като бяхме деца, да седим на пръсти и да ни е лекичко? Значи става доста по-трудно. Отпускаме бавно и малко на пети. Супер! Тук са ми бележките, защото аз ако тръгна да импровизирам, няма да е толкова интересно. Сега малко тема глезени и колене. Събираме отново стъпалата, може малко по-малко от таза, и сгъваме коленете. Стискаме между коленете, все едно имаме кърпа там и се изправяме. Усещате ли как започвате да натоварвате коляната става? Само че това, ако го правите така контролирано, докато си бъркате супата, задържате, усещате силата там и се изправяте, реално създавате тонус в тази страна. Сгънете коленете, дайте дупето назад, наведете се малко напред. Изправяме се. Сега ще се опитаме да останем изправени в таза и само ето така, все едно лягаме малко назад да подгънем колене. Вижте колко повече се променя усещането в коляната става според, хайде пак с дупето назад и с дупето напред. Аз почнах да се потя. Не знам за вас. Сега това ще се опитаме да го правим с един крак. Ако това ни е трудно, поддържайте с два крака, защото това си е работата. Но
И пъваме единия крак, все едно е пръчка, пак се държиме някъде, сгъваме малко коляното, може да докоснем петата пред нас и опъваме. Наистина ви препоръчвам този тип упражнения. Хайде сега с другия. Не, нека да направим 3 пъти, извиняйте с един крак, че е хубаво число. И с другия крак. Този тип упражнения, колко в контролирана среда учат ставата, че ние имаме баланс, имаме контрол, имаме сила, не ни е страх да ги сгъваме и да ги използваме тези колене. Сега ще направим една, ако сте в седалките, нека да се обърнем към презентацията. Не, на другата страна. Бъдете ми огледало се едно, обръщате се на там, за да имате място. Дясното кръче напред. Не много. Да се чувствате стабилни. И започвате да сгъвате коляното, а задната пета е залепена за пода. Така хубаво може да разтегнете прасеца. Отново си бъркаме супата. А това е просто защото ни е леко. Можем и така. Можем и кафето да си пиеме. А прасите всъщност супер много се натоварват докато ходим и оттам започва да се скъсяват връзките отзад и започва да дърпа навсякъде и стига чак до кръст това напрежение. Натиснете хубаво петата, все едно има бутон под нея и не трябва да пускате този бутон. И се връщаме. Първо си опъваме коленете, извиняйте, стъпваме с двата крака и правим отново една малка крачка напред. Сгъваме левия крак и хубаво натискаме дясната пета. Ако искате, можете и да нарежете магданоза вече тук. Идеята е, че наистина нещата са много достъпни. И се връщаме. Сега за тази нека отново да застанем така напред, тъй като нямаме много място, а тази е доста комплексна става и може на много места да се отваря. Ще започнем с по-елементарните неща. Не елементарните, извиняйте, по-прибраните неща. Хващаме се за баланс и вдигаме едното коляно доколкото можем. И опъваме крака пред нас. Сгъваме коляното и го връщаме. Идеята е ето тук да започне да ни пари. Това са мускулите на таза, които му позволяват като става да си работи. Отново вдигаме коляното, ритаме в бавен кадър, връщаме и отпускаме. Последен път, като се опитате да не лягате назад, за да не помагате, ами хубаво да си останете прави. Вдигате коляното, ритате напред, стискате коляното и отпускате. Надявам се на вас да ви измаря, защото практиката си е ефективна. Вдигаме другия крак и по същия начин правим 3. Ако забелязвате, че на единия крак ви е по-лесно или по-трудно, това е напълно нормално. Анатомично сме много асиметрични. Един последен път стискаме коляното и го отпускаме. Анатомично сме много асиметрични, имаме си стари контузии, имаме ляво-дясно, доминантна, недоминантна страна, така че е нормално. Оставаме, гледайки настрани, вдигаме десен крак и се опитваме да отворим коляното настрани. Поддържаме коляното сгънато. За тези, които са на седалките, може би ще трябва да се поразмърдат, за да си намерят място, но идеята е вече да започнем да създаваме едно отваряне в тази става и го връщаме. И още, нека да го направим пак 3 пъти. Държим се, отваряме и връщаме. И се опитваме да го правим с контрол. Нека да е бавно, не да... Като се движим бързо, така малко започва и другата част на тялото. Може да върнете двата крака на земята. Като се движим бързо, вижте как и ръцете помагат, и гърба помага, а като движим само тук, реално изискваме само тази част от тялото да работи, а не цялото. И става като един екип, където само един от хората реално работи и работи много повече. С другия крак отваряме и затваряме няколко пъти. И отпускаме. Сега, таза, направихме го на така, нека да го отворим и назад. Тези, които са близо до седалка, може да е удобно да подпрат крака на седалката. Също не знам колко би била стабилна. Идеята е да се опитаме да направим нещо такова. Ако това ни е трудно, подпираме крака
буквално върху столче, коляното, и се опитваме да го разтягаме, да разтягаме бедрото по този начин. За тези, които са успели да си хванат крака, ритнете назад и забележете как започва да стяга. Ритаме ръката, което между другото бонус. Разтягаме рамото и отпускаме. И хващаме другия крак или го подпираме и ритваме назад. Супер сте! Дръжте се за баланс, той се изгражда. И отпускаме. Сега два варианта. Едното е да седнем, другото е да сме прави. Да отворим краката. Така да сядаме на конче. Бутаме коленете навън. Реално таза, ако хванете един скелет, тази става може да се отвори така, но ние толкова рядко го правим, че тя забравя. Но когато засилим и разтегнем тази част, то помага на кръста да работи по-малко и на глезените също, и на коленете. Реално всичко е свързано. Се справяме. Може малко да... Това беше доста тежка поза. Айде още един път. Бутаме коленете навън. Дори мисловно. Бутаме коленете навън, нагоре, надолу, усещаме. Справяме се. Сега пръстите гледат напред, оставаме така. И можем малко да се наведем напред, да се хванем някъде и веднага започваме да усещаме разтягането тук. Това са мускулите, които толкова работят, като ходиме всеки път. Чудесно се справяме. Ще продължим за гръбначния стълб. Гръбначният стълб има прешлени, между които можем да създаваме пространство. Материята между тях е малко по-гъвкава от костната. Съответно, сега извинявам се, нагаждам си упражненията в главата. Нека да си приплетем ръцете, слагаме ги зад главата и се опитваме да... Аз ще съм ви огледал този лакът към таза, само че таза да не отива натам, ами да седи над стъпалата и само лакътя към страничното тяло и поглеждаме нагоре към полюлеите, връщаме се в център и на другата страна. Център. Още по 2 пъти на всяка страна. Решихме вече 4 добро число. Център и на другата страна. Център. Един последен път. Център. Един последен насам. Център. Оставаме се с ръцете така. Реално гръбначен стълб се движи на 6 посоки. Покрихме сега 2. Следващите 2 е да сгънем брадичка към гърди, лакти се събират пред челото и дърпаме главата към пъпа, сякаш се опитваме да видим. Лактите започват да се опитват да посочат към пъпчето даже. И отваряме плешените там. Сега се връщаме и ще направим обратното. Изпращаме гърдите нагоре. Ако тук усещаме дискомфорт в кръста, значи си търсим малко по-малка извивка, да се чувства добре кръста. Още 2 пъти така. Сгъваме се напред. Хубаво използваме даже ръцете да издърпаме и да създадем пространство между прешните. И нагоре отваряме лактите. Все едно са ни криле. Излиза директно от гърба. И един последен път надолу. И нагоре. И връщаме се в неутрално. И последните 2 посоки на гръбначния стълб, ако отидохме наляво, надясно, напред и назад, последната би била 2 противоположни. Нагоре, надолу. Това го правихме. Ако имате място, използвайте ръцете. Бавно, бързо, на кой както му е удобно.
И погледнете хубаво зад вас, защото главата също е, като е закачена на врата, врата е част от гръбначния стълб. И център. Това е горе-долу гръбначния стълб, тези 6 посоки сутрин. Като ги минете, кръвта започва по цялото тяло да се движи. Раменете. Сега ще направим нещо, което изглежда много засукано, но е много забавно. Защото имаме рамо, само че това рамо не си живее само, ами е закачено за една лопатка. Рамото не може да се движи без лопатката, така че... А в лопатката е място, където стреса обожава да се събира. Като се напрегнем, там се напрягаме. Също така лопатките са там, където се прегърбваме. Така че сега много добре ще ги раздвижим. Представяме си, че имаме една чиния с храна върху ръката ни. Нека започнем с дясната ръка. И ще се опитаме да направим едно кръгче с тази дясна ръка, така че да нахраним всички около нас. Започваме да изпращаме лакътя назад. Отваряме лакътя настрани, а чинийката идва към нас. И започваме да подаваме чинийката на гостите зад нас. Ма хубаво подайте така, че да няма гладни. И продължаваме да раздаваме храната и чинийката настрани. Всичките гости искаме да нахраним, докато не дойде вече на балеринка. Доколкото можем. Не изпускаме чинийката и сега отваряме един последен път така настрани и сервираме пред нас вече празната чиния. Айде още 2 пъти с тази ръка. Лакътя назад, лакътя навън, ръката навътре. И тогава започваме да подаваме назад. Държим ръката да гледа нагоре, държим чинията, идва пред нас. Идва над главата. Гравитацията съм я пуснала наполовина днес. И сервираме пред нас. Един последен път. Назад. Сервираме. Настрани, да няма ощетени. Над главата. Отваряме хубаво тук. И сервираме. Другата ръка. Назад. Лакти отваряме. Подаваме назад, настрани. Идва над главата. Отваряме настрани и пред нас. Още 2 пъти. Подаваме. Дланта се опитва през цялото време да гледа нагоре. Можем да си помогнем с тялото, ако има нужда да го движим. Бонус точки за раздвижване. Един последен път. Един път. Нека да пробваме с 2 ръце. Един път. Плечните са пред нас. Лактите назад, лактите навън, ръцете назад. Отваряме настрани. Събираме ръцете над главата, до ръцете нагоре. Държим чиниите. И сега се отваряме сякаш се едно. Се протягаме, се събуждаме. Хоп. Раздаваме настрани. Така хубаво сме тук. Чудесно. И сега едно последно разтягане за врата. Все пак започнахме от основата, стигаме до тук. Преплитаме ръцете. Идват от тази страна. И изпращаме ухото към противоположното рамо. Ако не усещате твърде много, може с брадичката да потърсите по-приятен ъгъл. Може да погледнете към ключицата, към тавана, надолу, нагоре, по диагонал. Връщаме се в център и променяме от другата страна юмручето. Навеждаме се. И търсиме да ни е приятно. Няма медали за най-гъвкав врат. Търсиме, къде си казваме, Връщаме се в център. Едно последно, защото много хубаво обещавам. Пъваме ръката настрани и главата в противоположната посока. С тази ръка представете си, че избутвате негативната енергия далече от вас. А главата съвсем лекичко издърпваме.
Ако има болка, по-лекичко дърпайте. Център, другата страна. Избутваме хубаво негативната енергия. Главата на другата страна. Център. Затваряме очи. И нека да издишаме всичкото напрежение, което освободихме сега. Ще го направим с 3 дъха. Когато сте готови, поемаме дълбоко дъх и през устата с една шумна въздишка. Още 2 пъти поемаме дълбоко въздух. Събираме всичкото напрежение, го издишаме през устата. И най-силната, най-шумната въздишка, последната. Останете с затворени очи само за още един момент. И освен, че днес събрахме много полезно знание и информация, искам от тази практика да ви поканя да си обещаете нещо съвсем малко, но да е реалистично. Нека всяка сутрин, като се събудя, да се повдигна на пръсти. Нека всяка вечер, преди да си легна, да се разтегна. Едно движение, един момент, но малко, но реалистично. Защото ако нашето тяло не е във формата да посрещне предизвикателствата на живота, никакво друго знание не ни е полезно. Благодаря ви. Ако тази практика ви хареса, започнахме практики по йога в фитнес залата Детска градина Радост. Вторник и четвъртък от 6:45. Групата все още се сформира, нивото е супер адаптирано, опознаваме се, опознаваме нивото и нещата са много приятни. Така че заповядайте. Също така телефонния ми номер е там. В Facebook страницата също има флаерчета. Ако някой има повече въпроси, казвам се Ивона. Благодаря. На Детска градина Радост мисля, че е Power Fitness, ако не се лъжа. Да. Едно. Надявам се, че беше интересно и за вас, както и за мен. Да благодарим на Ивона. Един скромен подарък. Много благодаря. За теб няма благодарност. Благодарността е за това, че ни подкрепи, че дойде да споделиш с нас това знание. И много благодаря. Успех! Много ви благодаря и ви очаквам да споделиме здравето в залата. Благодаря и на тези 2 жени, които супер много се потрудиха за това прекрасно преживяване. Благодарим ти. Всъщност аз искам да добавя, че Ивона е една млада жена, която е от Козлодуй, но съвсем наскоро се е завърнала отново тук след пребиваване и в други градове, и в други държави. И тя сама ни намери за тази чудесна практика, т.е. тя даде своя принос да имаме не само лекции и седене, а да имаме и движение, за което и благодаря. С това приключваме днешния ден. Благодаря ви, че сте тук. Утре сутринта в 10 ще ви очакваме. Обещаваме ви, че утрешния ден ще бъде не по-малко вълнуващ, с много повече ентусиазъм и дано днешния ден ви помогне и покаже, че и утре ще има какво да научим.